Здравейте, ще ви представя FleetNavi. FleetNavi е услуга за планиране на доставки и намиране на оптимални маршрути до много адреси. Тя е насочена към транспортните отдели на дистрибутори, куриери, магазини, вериги от магазини и производители, които имат собствена дистрибуция и така нататък. Като целта е да пести труд и време за планиране и същевременно да намалява разстоянията, които се изминават от камионите и по този начин да пести транспортни разходи. Като техническа реализация FleetNavi е уебсайт, който работи с всички модерни браузъри, така че няма нужда от инсталация на място на специални приложения. Достатъчно е да имате достатъчно нов браузър. Internet Explorer 8 се поддържа, но сайтът там върви бавно, така че използването му е непрепоръчително. Когато за момента сайтът е свободно достъпен за използване, това е към ноември 2013 година, работи за цяла Европа. Когато посетите сайта за пръв път, ще виждате на доста места такива бележки, които ви въвеждат интерактивно в начина, по който се използва сайта. Как работи накратко FleetNavi? Въвеждат се един или повече гаражи, като във всеки гараж може да има по един или повече камиони, много спирки. Начина на въвеждане е или чрез натискане върху картата, което добавя адрес, или чрез полето за адрес отгоре. Или чрез импортиране на много адреси наведнъж, като може да се импортира от списък с адреси или GPS координати, или да се импортира таблица, която да съдържа и допълнителни полета, етикет, време за доставка и други. За да можем да ползваме импортиране, ще трябва да се регистрираме. Нека да създадем един демо профил без парола. Виждате въвеждащите информационни прозорчета. Тук имаме един списък с адреси, който можем да използваме. Нека да кажем, че това е нашия гараж. Преди да видим за възможността за задаване на ограничения, нека пробваме един прост маршрут по този начин. Да видим същината на FleetNavi. Това е маршрут от 10 км и 300 метра. Можем да пробваме, например, да посетим тази спирка веднага след гаража. Просто я завлачваме и я пускаме тук. При което виждаме, че получаваме маршрут с около 1 км по-дълъг. Други възможности, по които можем да усложняваме задачата, да решаваме по-сложни проблеми, бихме могли да задаваме капацитет на камионите и обем или тегло на доставките, както и времеви интервали за посещение на спирките. Ръчното приоритизиране вече го видяхме в някакъв смисъл как може да се прави, като чрез просто преместване на спирки. Нека да пробваме, например, да зададем капацитет на камионите.
Превключваме на режим гаражи и да речем, че имаме две коли с капацитет 100. Това 100 тук е условна единица, която би могла да означава килограми, обем в литри, брой палети или каквото друго вие прецените. Така, нека тази спирка да речем, че имаме да носиме 80 кг, а до тази 90 кг. Те очевидно не могат да се съберат в една кола наведнъж. Така че сега, когато натиснем маршрут, ще получим два отделни маршрута, които да посещават спирките. Виждаме, че единия посещава тези спирки, а другия е специално за тази спирка. Тези двете са в различни маршрути по този начин. Нека да видим и един малко по-сложен пример с повече точки. Ще заредиме друг профил. Така, това е профил с всичките пощенски клонове в София. Виждате общо 120 адреса. Избрали сме един от централните клонове за гараж. Заредихме този профил вместо да използваме импорта, иначе ето ги адресите тук, понеже импортиране на 120 точки отнема повече време, отколкото би било добре за видеото. Натискаме маршрут. Времето за получаване на оптимален маршрут или маршрути, зависи от ограниченията, е от няколко секунди при по-малко гаражи и спирки до няколко минути при над 100 спирки. Нормално, когато се решава за пръв път такава задача, бихме чакали повече. Сега нещата ще свършат сравнително бързо. Нека да видим какво представлява маршрута. Тръгваме от централния клон. Тук очевидно тръгваме в една посока. Връщаме се към центъра, обикаляме няколко по-централни клона, избираме друга посока. Отново връщане към центъра, друга посока. Това е задача, която очевидно би отнела доста време да се реши добре на ръка. И накрая завършваме отново с няколко централни клона, докато се върнем обратно в гаража. След като генерираме маршрутите, имаме възможност да ги експортираме за различни устройства. Бихме могли да ги експортираме за GPS устройства, които да са в камионите. Маршрута може да се отпечата с по-подробни инструкции. Може директно да се копира в клипборда. А може също и да бъде изпратен по имейл на някой друг, който да го разглежда, например на шофьора. При което, нека да видим какво би видял шофьора. Той вижда същия
маршрут, също би могъл да го отпечата или да го експортира за GPS устройство, но няма възможности за редакция. Ако шофьорът държи отворен този линк при себе си, докато шофира, в основния профил ще можете да наблюдавате прогреса по маршрута му. Ето тук се появи едно малко камионче, което обозначава къде е в момента шофьора. Когато имате много спирки, гаражи и спирки, има възможност за разделяне на задачата на отделни подзадачи чрез така наречените профили. Например, тук бихме могли да създадем един нов профил. С варненски адреси. После е лесно да превключваме между отделните профили. Има начин за извършване на седмично планиране, като на всяка спирка бихме могли да зададеме седмичен график за посещение, колко пъти седмично да се посещават спирките и в кои дни от седмицата да се посещават. Тук, за да получим седмичното планиране, трябва да изберем тази опция. Виждаме, че в случая излизаме в 3 от дните, в 2 посещаваме и двете спирки и в третия посещаваме само тази, която беше с 3 седмични посещения. FleetNavi е бързо развиваща се услуга. Винаги има възможност за реализиране на специфична функционалност, която ви е нужна за интегриране с съществуващи системи, които работят при вас. Ако смятате, че този софтуер може да ви е полезен, моля, свържете се с нас да получите повече информация. Това са данните за контакт. Благодаря ви за вниманието и до скоро.